Здравейте, казвам се Димитър Далев и съм част от екипа на Тех Индустрии България на позиция търговски представител. Фирмата е на изложение Mash-Tech 2025 и това са нашите продукти, които можем да представим. Автоматична машина за измиване на части и детайли, която е наше производство. Машината е с две помпи на Grundfos, разполага с 350 кг товароносимост на детайли, части и детайли, която е за сервизната дейност. Това е ръчна машина за измиване на части и детайли, която е на марката IBS. Тех Индустрия е официален представител за България на IBS. Тук предлагаме ръчна машина за измиване на части и детайли с обезмаслител, който е на въглеводородна основа на Прогазол. Представям мобилен уред за почистване, пробиване и консервиране на системи с водно охлаждане. Марката е Clean Tower 7000 модел.